По-различно обаче изглежда сценария срещу убедителният тим на Ориен. Ейсерик. Топката отклонена точно за Балотели. Зачуди се какво да направи Балотелио! Очевидно това няма да е матча, в който Марио Балотели да пропусне да вкара. Тази радост. Тогава, когато не се виждаше как изобщо Ница ще стигне до нещо повече от точката в този матч, Марио Балотели се проявява като същинския спасител. Месията на орлетата, новия герой и може би следващото голямо име във френския футбол. Каква красота! Влече фланелката си. Видяхте това много значително вдигане на раменете. Говори като трудно физически ще успее състезателя на Ориен да го изблъска. Дали пък това не е втори жълт картон за Марио Балотели? Но това е втори жълт картон за Марио Балотели. И да, в действително интересно е в случая какво доведе до този картон. Признавам се, че не виждам абсолютно нищо нередно в поведението на Марио Балотели. Нямаше сякаш контакт дори между